пожар в стаята на обслужващия персонал в сградата на професионалната гимназия по електротехника и електроника Константин Фотинов Бургас опразни училището. Сигналът е подаден на спешния телефон 112 около 8.40 часа в петък. На място незабавно са изпратени два противопожарни екипа. До тяхното пристигане евакуацията на учениците вече е била организирана без паника. Всички са известени по най-бързия начин. Ние сме го отработвали бърза евакуация при звуковия сигнал. Всички ученици под строй с учителя, който е в часа, бяха изведени по стълбищата и изкарани в градинката до училището. Пострадали за щастие няма. Сигнала беше за горяща стая на втория етаж. В училището, както знаете, тук се помещават две училища, Иван Вазов и Електрото. Гореше стая на втория етаж, хранилище, което се използва от хигиениските на едното от училищата. Стаята е около 9 квадрата. Предполагаме, че причината за пожара е късо съединение в контактно. Ще бъде направен допълнителен оглед, за да се уточнят причините за пожара. В тази сграда се помещават две училища – Средно училище Иван Вазов и Електротехникума. Общо около 480 деца е имало вътре по време на инцидента. От съображения за сигурност бе взето решение те да не се връщат в класните стаи повече този ден.